Здравейте, тапунгери, че като гледам, то други няма пред екраните на устройствата, които са застанали да ме гледат мене. Най-големият тапунгер да ръси мозък. Както казахме по социалистическо, че тогава все пак все още имаше проблясъци на здрав разум, за разлика от днес. Имаше такава шега. Вика, айде стига ръси мозък на някой такъв всезнайко. И веднага друг се обажда. Как ръси нещо, което го няма? Та и моята работа такава. Ръси ми аз мозък, но темата днеска, понеже вчера си говорихме за някакви такива, как да кажа, битовизми, такива смехотворни за закона за движение по пътищата и всякакви други кретени. Днеска реших, че може би е време да избистрим малко политиката, нали? Българина обича да бистри политиката. А сега. Да ви кажа, че в последно време, нали, както може би повечето от вас са забелязали, голяма част от всички тези конспиративни теории се оказаха самата истина. Се оказа, че не са никакви конспирации, са си самата истина. И така, за какво ми е думата? За това ми е думата, че в един момент почва да излизат наяве големите дресни на САЩ, на Великобритания и на демократичния. Голема глупост, демократичния Запад. Големите дресни сега. Ами тук, да ви кажа под секрет, така, най-ме дразни, нали, както казваше Рачков, Хилда, как ме дразниш. И аз да ви кажа как ме дразните, като почнат да ръсат глупотевени от сорта руска хибридна атака, не знам си какво, тук от 10 години вече някаква мода, някакъв тренд. Кой какво прави и всички почва да сочим към Москва, Путин и руска хибридна атака. Сега малко да ви образовам, защото очевидно сте абсолютни лаици и такива малумници. Ало, руска хибридна атака. Първо, изобщо казано, самият термин е въведен от Запада. Значи, обърнете се на Запад, там гледайте. Запада е въвел термина хибридна атака в Великобритания и САЩ основно, и те са първите, които са провеждали хибридни атаки. Това изобщо, то си е тяхно умотворение. И те са го въвели като термин, даже има там някакви опити да се дефинира какво е хибридна атака, може да се ги проверите, който иска в Google, Moogle и така нататък. Така че, ало, не ми говорете за руска хибридна атака. Хибридните атаки си бяха запазена марка на Запада, Великобритания и САЩ. Всичко друго са кретени на българските недоносчета и малумници, които изведнъж прегърнаха атлантическата идея и решиха, че като проповядваш, нали, омраза към Русия и ти вече си евроатлантик. Да, ама както се досещате, малко са различни нещата. Едно е да мразиш Русия, а друго е да си евроатлантик, са доста различни неща. А па да си евроатлантик, въобще да ви кажа, не е много за, как да кажа, да се гордее човек с това на днешно време, когато им лъснаха кирливите ризи и насраните задници. По-добре си мълчете и не казвайте, че сте евроатлантици. Ще станете за смях. Та така, изобщо казвам, тия кретени с руската хибридна атака са привнесени в последствие и са измишлятини на западната пропаганда. Няма нищо такова. Хибридната атака, както казах, генезиса, самото понятие и първите опити за хибридна атака, те между другото във времето не са толкова отскоро, може би от порядъка на 50-100 години са първите опити на Великобритания и САЩ да провеждат хибридни атаки. Та така, и сега вече, понеже стана модерно и изведнъж тукашните, нали, такива доморасли идиоти взеха термина, който няма нищо общо с Русия и почнаха да го прилагат към Русия. Руска хибридна атака, руска хибридна атака, Путин.
И така. Добре, ама сега да говорим по същество, нали? Тук имаше така 10 години, може би даже 15, ни убеждаваха от медии, от телевизия, от средства, всякакви други средства за масова информация, в социални мрежи, където се сетите, ни обясняваха, че това, че САЩ е финансирал цветните революции, преврати, убийства, нали, терористични атаки, включително дори терористични атаки, всичко това било руска пропаганда. Явно не следите нещата добре и не сте много адекватни и в час, защото само преди 3 месеца директора на Националното разузнаване на САЩ изнесе, разсекрети документи и между другото в едно пространно интервю по щатска телевизия, нема руска атака този път, съжалявам, не мога да ви помогна, в една щатска телевизия, в едно пространно интервю, тя обясни, че USAID, нали, USAID, както го казват някои по друг начин, всъщност финансира всичките тези кретени някъде от началото на 90-те години. И в един момент почва да излиза наяве или наяве, кой както му харесва, че всъщност това, че САЩ са финансирали всичките тези престъпни в правовия смисъл на думата дейности, не е руска пропаганда, всъщност е факт. От началото на 90-те години USAID или USAID финансира какви ли не простоти, там са заминали милиарди долари за последните 20-25 години за финансиране на откровени, престъпни мероприятия и всякакви други такива, как да кажа, дейности, които откровенно противоречат на законодателството и на западното, и на източното, и на средното законодателство. Така, значи ето тук в един момент се сгромолясва с гръм и трясък мита, че това, че САЩ финансира всичките тия неща, било руска пропаганда, ами не е. Националното разузнаване на САЩ декласифицира документи и излезе с официална позиция шефката на разузнаването, Тулси Габърт. Може да си го проверите. Аз ще видя, мисля, че го имам тук под ръка. Ще го пусна тук интервюто. Евентуално може там някъде в коментарите да сложа някое линкче да си го намерите. Така, това беше с тая руска пропаганда. После, когато започнаха слуховете, че САЩ финансират биолаборатории по целия свят и особено в Украйна. И тук, за ваше голямо съжаление, малоумници, още по времето на Байден, заместник държавния секретар, също може да си го видите, той официално е вече в мрежите отдавна, още от тогава, излезе в мрежите, там на едно препитване пред Сенатска комисия, тя признава, че има финансиране на биологични лаборатории в Украйна и че САЩ наистина взимат активно участие в събитията в Украйна, защото те били силно разтревожени да не би документация, резултати, материали от работата в тези биолаборатории в Украйна да попаднат в ръцете на руснаците. Съкън официално признание от заместник държавния секретар на САЩ. И тук рухва мита, че това било руска пропаганда. Не, щом заместник държавен секретар на САЩ. Ще си видите там в самото интервю. Има, как се казваше, Ноланд ли, какво беше, забравих. Щом тя го признава, ама нещата не стигат до тук. Пак преди 2-3 месеца новия шеф на Националното разузнаване на САЩ, споменатата вече Тулси Габърт, изнесе и разсекрети информация, че вече официално, нали, документи, които доказват, че и биолабораториите в Украйна, и биолабораториите по целия свят, и биолабораторията в Ухан, откъдето плъзнал бил вируса, са били финансирани от САЩ. Тулси Габърт отиде по-далеч. Тя даже каза в интервюто, че в момента се опитват да разберат, защото те хората на Байден са се опитали да унищожат много документи,
И тя каза, че сега се опитват да разберат точно от кой експеримент, или по-точно кой експеримент е довел до раждането на COVID-19. И съответно какви действия на служителите на лабораторията, платени от САЩ, както разбира се и куратори от САЩ, са предизвикали така наречената пандемия, която разбира се беше силно преувеличена и беше измама и лъжа в 50% от нещата. Така, и този мит за руската пропаганда рухва. О, Боже! И само това ли е? Гледайте сега. Тия дни, вече съвсем наскоро, не преди 2-3 месеца, отново Tulsi Gabbard излезе с поредните драстични разкрития вече от характер, който засяга, как да кажа, изцяло устоите на така нареченото демократично общество в САЩ. За какво става дума? Tulsi Gabbard декласифицира около 200 документа, с които, от които следва директно, които доказват, че администрацията на Барак Обама по време на предизборната кампания на Доналд Тръмп през 2016 година е фабрикувала доказателства, че в изборите има руска намеса. И там съответно, че Доналд Тръмп е руски шпионин и какво ли още не. Той в богатата си кариера на бизнесмен, естествено, че инцидентът тук-там е имал някакви контакти и дали с руснаци, които са от Русия, дали с руснаци, които са си натурализирани били в Америка. Естествено, че имало някакви такива. Той е възрастен човек, имал е много, как да кажа, активни бизнес отношения, с кого ли не, с къде ли не, и е нормално, че в цялата негова житейска и бизнес, как да кажа, история, естествено, че сигурно имало няколко такива контакта и сега тези контакти са били използвани, за да се посочат и да се каже, че ето, чрез тези хора, нали, които са пробутвали руско влияние и са въздействали на Трамп и така нататък и всякакви други безумия откровенни. И сега изведнъж обаче възниква страхотен скандал. Вече Барак Обама се опитва да се защитава. Tulsi Gabbard и други шефове на служби в САЩ искат прокуратурата да почне да разследва тази ситуация. Документите вече са публични. И няма как да се замаже с баданарката, нали, както правеха до сега демократите. Между другото, само да ви кажа, Tulsi Gabbard на времето е била член на Демократическата партия, да ви дообразовам, поне сте обикновени боклуци и само дрънкате и се правите на умничете и се правите на многознаещи и нищо не знаете. Тя всъщност не е откровен републиканец, нали? Тя си е била член на Демократическата партия и просто като е видяла какви големи лайна се серат през последните години там, тя просто напуска Демократическата партия и сега вече е в екипа на Доналд Тръмп, на президентския екип на Доналд Тръмп. Сега какво се оказва, че още един мит за руска пропаганда рухва. Трети пореден. И то вече се оказва, че не само, че той рухва мита, а се оказва, че всички тези митове за руската пропаганда са изкуствено създадени от Запада. Вече има публикации и тя самата Tulsi Gabbard, последното интервю, казва, ето ги, документите са на лице, четете, нали, и съответните, понеже те и задават провокационен въпрос, там някакви тарикати журналисти, нали, от медиите на Демократическата партия, викат, вие сега смятате ли, дали, че Барак Обама трябва да бъде съден, дали това е престъпление, нали, и всякакви други такива провокационни въпроси, тарикатски. В този дух, сега не го цитирам дословно, но в този дух беше въпроса и тя отговори много точно. Аз не съм прокурор. Оставям на прокуратурата да повдигне обвинение и в този дух. Нали. Аз само
съм показала документите. Декласифицирала съм ги, публикували са документите и си има органи, които да се заемат със случая, ако трябва да го съдат и така нататък. Защото никой не е над закона. И между другото, пак в щатските средства за масова информация по този повод, във връзка с това интервю на Тулси Габърд, където тя спомена, че мисля, че не съм 100% сигурен, но мисля, че тя спомена, че никой не е на закона и те пуснаха записи на всички олигофрени, които до сега се пънеха, нали, че Доналд Тръмп бил руски агент и какво ли още не, то се оказа, че всичко това те са си го изфабрикували. И пуснаха Барак Обама, Джо Байден, там Хилари или Килари Клинтън, както я наричат. Още кого пуснаха тази, която пое щафетата от Байден, от Слипи Джо, както го наричат. Пое щафетата Камала Харис и тя също и така още 2-3 души и всички правят откази от техни изказвания, в които те казват следното. Една и съща фраза, абсолютно една и съща фраза. Никой не е над закона, дори и президента на САЩ. И всички само това казват и сега в САЩ в момента се дига огромен шум и питат, добре, след като вие всички до вчера твърдяхте, че никой не е над закона, дори и президента на САЩ, възниква въпроса ми сега, ще осъдите ли Барак Обама? Ще го осъдят на най-си. Така. Такива мити неща, драги ми сме хруковци. Гледам, че отиваме към 20 минути, може би вече малко досъдих на по-първосигналната аудитория, която тях толкова не иска да се затормозява и да се замисля над тези екзистенциални въпроси. И затова само в заключение да ви кажа, айде повече, ако обичате, баламурници и всякакви други откровенни дебили, да не ми обяснявате кое е било руска пропаганда. По-скоро насочете вниманието си към това какви още безумия, измишльотини и лъжи е измислила западната пропаганда. Не руската. На това се съсредоточете. Това е много по-важно. Защото както излиза наяве, ако някой измисля лъжи и прави пропаганда, нали, деструктивна, това по-скоро с западните медии, западните институции, оказа се, че дори президентската институция на САЩ. Така. Айде, драги ми сме хурковци и умната. И пак казвам, да не съм чул думата руска пропаганда, че ще ви такова на колата.